Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днес ще ви показвам покупки от DM и от Lily. Знам, че такива видеа са ви доста интересни и затова реших да направя отново. Преди да премина към самите покупки, не забравяйте за моите промокодове в Slim Shake, Ancestral и VIP Cosmetica. Ще оставя под това видео в описанието линкове към тях с моите промокодове, които ще ги видите отдолу. Към всеки един сайт имате от 5 до 10% отстъпка с всеки мой промокод. А сега нека да преминаваме и към покупките. Първо ще започнем с DM. Повече неща са вътре. И сега започваме. Първото нещо, което ви показвам, ето тази вода за уста. До сега не съм я пробвала. Това беше на цена, мисля, че около 6 лева, 5 и нещо, за двете. Беше промо пакет 1 плюс 1. Ще отворя да я видите точно каква марка е. Това е тя. На Parodont Active. Ето това е марката. Ще я тествам. Взела съм си и няколко вида витамини. Това са на тази марка, която е на DM. Това е Омега 3. Вътре са 60 капсули. Доста изгодно за цената си от 5 и нещо отново. Следващите витамини са ето тези, които са с желязо, витамин С и витамин Б. И последните витамини са ето тези, които са магнезии. Те са 300 таблетки в тази опаковка. И мисля, че беше около 10 лева, ако не се лъжа, нещо такова. И си е доста изгодно. Това е си е чист магнезий, без никакви други витамини. Продължаваме натам с две дезодоранчета. Това е дамското, то е с нар. Уха е доста приятно. До сега не бях си взимала с нар, но ми хареса. А това е мъжкият. Той е екстра фреш, 72 часа защита и на двата деоспрея. Забравих да спомена, че те са от голямата опаковка. Винаги си взимам от тези по-големите, защото са по-изгодни. Следващото нещо, което взех да пробвам е ето тази измивна пяна, която е отново на марка на DM Alverde. Тя е с лайм и с ябълка, мисля, че. Да, с био ябълка. Тя почиства, премахва водостойчив грим и тонизира и освежава кожата. От много време се канех да пробвам ето тези душ гелове, които са на ето тази марка. Не искам да я произнасям, да не я объркам. Този има доста аромати. Този е с диня, пъпеш и мед. И уха е много приятно. Доста свежичко. Сега за лятото реших да взема да го пробвам. Следващото нещо е ето този лъкочител. Отново е на марка на DM. Не съм взимала до сега от този. Пише, че е даже с алоэ вера. Следващото нещо е коректор. Взимала съм си на Essence точно този. Много съм доволна. Този път реших да си взема малко по-тъмен цвят сега за лятото. До сега съм пробвала доста коректори. Последно бях си взела този, който е на Maybelline от серията Fit Me. Не съм толкова впечатлена от него. Като цяло пробвала съм и на Catrice един от коректорите. Сега нямам в момента да ви го покажа, като правя видео по-натам с празни опаковки и ще ви кажа точно от кои продукти съм доволна. Но за сега фаворит ми остава ето този на Essence. Страхотен е, покривен е, доста добре се усеща на кожата. Много ми харесва и за цената си е супер и между другото е доста икономичен, стига за много време. Следващият продукт, който си взех е ето тази слънцезащита, която е на Sundance.
Това е отново марка на DM. Тази слънцезащита е с 50-ти фактор. В момента също съм с слънцезащита, която е на марката Sundance. Но в момента ние откривам и видях тази. Стори ми се доста интересна и реших да я взема. Пък юха е доста приятно и е с 50-ти фактор, а тази, която имам в момента, е с 30-ти фактор. Като си я доизразходя нея, ще пробвам тази. Като цяло слънцезащитите на марката Sundance са доста хубави, икономични са. Следващия продукт е така нашумелият лосьон за тяло на марката Vaseline. Честно да ви кажа, пробвах го вече, но не съм толкова впечатлена. Като на пръв поглед аромата му е много хубав. Има и други видове. Този е с какао. Имаше още, мисля, че 2 или 3 вида от този лосьон. Но като цяло на кожата не ми харесва как мирише. Защото няма нищо общо с какаото. Много странно, но все пак ще му дам още шанс. Иначе много добре хидратира кожата. Наистина. Приятен и бързо попива, но аромата ми не ми харесва специално този. Така че, ако си взимате, препоръчвам да си вземете някои от другите аромати. Мисля, че ще са по-добре. И последният продукт, който си взех, е този мой шампуан. Този шампуан, който е на Сая с кератин. Голяма опаковка за 10 лева, 750 мл. Е страхотно, стига за абсолютно много време. Има и за боядисана коса, има и за изросена коса, има и други видове. Като цяло има и по-малки опаковки, но тази е страхотна за тази цена. Приключихме с продуктите от DM и сега нека да преминаваме към Lily. Какво си взех и от Notino, защото забравих да ви кажа, че и от Notino имам две неща. Първото нещо, което си взех е ето този тоник, който вече съм го използвала, както може да видите. Много съм доволна от него, много добре почиства, не изсушава кожата, просто е страхотен, но много съм доволна от него. Второто нещо, което е от Notino, това е този крем на Bioderma, който е за разширени пори. Моите са доста разширени и реших да пробвам да си взема някакви продукти за разширените пори. И се спрях на ето това кремче на Bioderma. Сега ще го отворя да видите как е отвътре. Ето така изглежда. Аз вече го пробвах. Доста добре го чувствам на кожата си и наистина ми харесва. И вече продължаваме към покупките ми от Lily. Продължаваме с продуктите, които са за разширени пори и за почистване. Това е една маска на Garnier, която е 3 в 1. Това означава, че е почистваш гел, пилинг и маска едновременно. Тя е с ниацинамид и с глина. Аз като цяло ще я използвам само за почистваща гел, но може и някой път, примерно по един път в седмицата, да си я нанасям като маска, която се държи около 5 минути. Така пише отзад. Ще видим. Следващият продукт отново е на Garnier. Това е серум. Това е черният им серум, който е с концентриран 4% ниацинамид. Той не оставя видими следи и лепкаво усещане. Доказана ефективно, само след 7 дни текстурата на кожата изглежда по-гладка, а тенът по-равномерен. Само след 28 дни пъпките, черните точки, порите, замърсяванията и зачервяванията видимо намаляват. Сега ще го отворя. Ето така изглежда. Лятото използвам и витамин С, който е от същата серия на Garnier. Той е смисъл със същата опаковка, само че е витамин С. Но и за този серум пише, че е за равномерен тен, така че ще го изпробваме. Следващият продукт, който е отново за разширени пори, това е стягаща порите маска за лице. Ето тази. Пробвала съм от тази марка и други маски и са хубави като цяло. Тя е лист маска. Останаха ни още 3 продукта. Това е един мъжки душ гел на Dove. Отново екстра фреш се води.
Следващото нещо, което беше намалено, това е ето този рулон на Nivea. Много са хубави, препоръчвам ви ги, взимала съм си и други. Този е по-нов, затова взех него да го тествам. С 48 часа защита е. И последният продукт, който ще го взимам отново за втори път, това е ето тези кристали, които са с кератин и арган. Както вече ви споменах, използвам продукти с кератин, защото косата ми е под влияние на термообработка и просто няма как. И тези кристали са много хубави. Това са всичките покупки от DM, Lily и Notino. Надявам се да ви е било интересно. Ако е така, може да харесате видеото. Ако имате някакви въпроси и препоръки за някакви продукти, може да ми пишете долу в коментар. Ще се радвам. Също така и много ми помагате, като харесвате видеата и коментирате. Много ще се радвам и ако се абонирате за моя канал, като натиснете и камбанката, за да ви идват известия, когато кача нов видеоклип. Довиждане и до нови срещи!